Здравейте, пътешественици! Аз съм Вероника от Human Design Journey. Пътешествие с Human Design. И бях поканена да си припомня какво беше за мен в началото, когато срещнах Human Design. И когато получих моят анализ и как това промени животът ми. Това беше преди 14 години. И сякаш много вода изтече от тогава, както обичаме да казваме българите. Трудно е да си спомня какво беше преди. Толкова се промени животът ми. Станах много по-спокойна, че всичко ми е наред, че нищо не ми е счупено, че нищо не ми липсва. Че аз съм това, което съм. И това много дълбоко приемане на това, което съм, дойде с времето. То не става просто и така изведнъж. Дойде с експериментирането на това да се отпусна да бъда просто тази, която съм. Без претенции, без притеснения, без самоосъждане. Дълбоко да вдишам живота такъв какъвто е, без да искам да го променям, без да се самонаказвам с поведения, които са компенсаторни, нека да ги наречем. Human Design ти дава възможност да преразгледаш моделите си на мислене, моделите си на поведение и да видиш какво се случва, когато не ги използваш тези компенсаторни механизми. Когато оставиш нещата да бъдат просто такива, каквито са. Това, което се случи с мен, отне време. Макар и аз да се гмурнах в системата веднага, дълбоко, без твърде много да му мисля. Аз просто започнах да експериментирам. И първото, което направих, беше, че млъкнах. Който ме познава, знае, аз съм човек, който имаше безброй много познати и приятели. Поддържах връзки от нема и къде. И сякаш се бутах на света да му помогна. Да не бъде такъв какъвто е. Да бъде по-добър. Сега знам и виждам, че това е част от моя дизайн. И също това е част от моето обославяне. Тази много дълбока парадигма, бих могла да нарека в живота си, ме движеше. Задвижваше ме да се чувствам полезна, да се чувствам важна, да се чувствам търсена, обичана, харесвана. Сега си давам сметка, че това е било отвореното ми его, който е запознат с системата Human Design, знае, че има вътре с разглеждани центрове, енергийни центрове, които са подобни на чакрите. И тези центрове са или дефинирани в нас, т.е. енергията там тече през цялото време без да спира, или са недефинирани, отворени.
И съответно бихме могли да искаме да компенсираме. Аз компенсирах моето отворено его. Компенсирах моите... То всъщност моето не е дефинирано, не е отворено. Компенсирах моите други отворености. Търсенето на любов, посока, на одобрение. На това да не искам да разклатя лодката. Да бъда нежна и внимателна винаги. Освен когато не изпадах в другата крайност. И тогава, разбира се, това нежно и внимателно същество, което го беше страх да разсърди другите, се превръщаше в един... едно чудовище, което 5 минути след скандала си отиваше отново и оставах замаяна и отчудена. Боже, какво ми беше? Какво беше това? Аз мога да бъда много страшна. И по този начин да се опитвам да контролирам начина, по който другите се отнасят с мен и с това, което споделям с тях. И защо тогава толкова бързо ми минаваше? Защо тогава толкова бързо се успокоявах? Сякаш това не е моята истина. Ами да, не е моята истина. Аз съм неемоционално същество. Моята нервна система не е устроена да минава през емоционални вълни, които да отцветяват всичко. Това не е здравословно за мен. И така, Human Design на хълта в живота ми, най-безсрамно, без да ме пита дали съм съгласна, и промени цялата ми перспектива за света. Промени я не чрез знанието, а чрез незнанието. Чрез това да се оставя на това да не знам. Пък аз бях свикнала всичко да знам. И да бъда специалист по всичко. Когато приемеш незнанието за част от себе си, това отваря невероятно големи перспективи, всъщност. Защото си позволяваш да си отворен към новото, към непознатото, към това да усещаш, че картинката е много по-голяма от това, което ти се дава да видиш. И ти си просто част от пъзела. Години по-късно, именно 14 години по-късно, Human Design вече е част от мен. Разбира се, аз продължавам да експериментирам. Но вече няма нужда да го мисля, така да се каже. Всъщност, Human Design въобще не става въпрос за мислене. Тук става въпрос за това да се отпуснеш на чудото на това, което си. На... да се отпуснеш просто на ритъма на живота. Това е Human Design. Да си позволиш да бъдеш онази истинска частица от себе си, която може да се разпадне на хиляди части и в същото време носи в себе си цялата мъдрост на цялата земя. Вътре в теб, в твоето тяло. То е там. Ние сме свързани. Ние сме едно. Ние не сме отделна частица. И когато аз съм себе си и съм автентична, когато не избягвам истината и конфронтацията,
Аз съм такава, каквато съм. Без да се опитвам да се подобрявам. Без да се опитвам да напипам точния път, точния момент, точната любов. Без да се опитвам да се крия, когато ме е страх. А напротив, да срещам страховете си един по един. И да ги конфронтирам. Когато спрях да се опитвам да взимам думата на всяка цена, а оставях и оставям да дойде самия контекст, да се появи контекст, в който да кажа това, което искам да кажа. Вау! Това промени всичко. Това промени начина, по който се свързвам с хората. Но по-важното е, че това промени начина, по който се свързвам с себе си. А връзката със себе си е най-важната, която може да имаме. Защото това е връзката, която ни позволява да надникнем отвъд вуала. Отвъд вуала на илюзията на този свят. И да бъдем просто това, което сме. Без илюзии. Макар и всичко да е една илюзия, когато си позволим наистина да наблюдаваме, когато събудим наблюдателя, без осъждане, без цетка, без адженда, без тази отзад премереност, измисленост, без това да играем, без да имаме маски, всичко се променя. И хората го усещат. И знаете ли, не само, че живота става много по-прост, не по-лесен, по-прост, много по-автентичен, усещаме, че това е нашият истински живот, за този, за който сме родени. Истината е, че времената станаха вече такива, че ние нямаме друг избор. Ако искаме да успяваме в този свят, да сме в резонанс с това, което се случва, имаме един единствен път. И този път е пътят на автентичната ни природа. Нищо друго не може да бъдем вече. Ерата на планирането, която е изградила всичките тези мостове и маски, която е тук, за да може общностите, слепени от племенното лепило, да бъдем заедно, да оцеляваме заедно в семейства, в разширени семейства, както казах, общности. Това лепило си отива и ние го виждаме. Все по-малко хората се женят. Или ако се женят, то е по резонанс, по хармония. Не е по икономически причини. Или когато е по икономически причини, много бързо могат да се разпаднат нещата. Виждаме все повече бракове, които се разпадат. Виждаме, че хората все по-трудно работят работи, които не харесват. Макар и да е за оцеляване. Но това, което се случва, е, че ние еволюираме. Еволюираме и нашия генетичен императив вече ни принуждава да бъдем автентични.
колкото по-автентични сме, колкото по себе си сме, без претенции, толкова по-голям шанс имаме да правим това, което обичаме, да сме тези, които сме, и не само да оцеляваме, не само да живеем, а да цъфтим. Да бъдем тези, които сме родени да бъдем. Да изпълним мисията, за която сме родени тук. Единствено, когато сме себе си, единствено, когато позволим на телесната ни интелигентност да поеме руля, единствено тогава можем да се отпуснем на течението. Тук имаме едно кученце, което се задави с пръчка. Да се пуснем по течението на живота, без да се съпротивляваме. Или, казано по друг начин, да се отпуснем на най-ниското съпротивление. Вместо да се борим и да плуваме срещу течението. Както аз правих години наред с моето отворено гърло, се занимавах с продажби, което изискваше cold calling, демек така наречените студени обаждания. Това беше пагубно за мен и за моето гърло. Просто дори все още страдам от последствията. Така да се каже. С фарингити и други така енергийни блокажи на това място. И така приканвам ви да се присъедините в тази лекция в Барселона, която ще започне като въвеждаща лекция в дизайна на човека и ще продължи с експериментиране. Буквално ще експериментираме с дизайните си. Така че подгответе вашия дизайн, за да може да видим каква е точната енергийна картина на вашето устройство. Какви сте родени да бъдете? Очаквам ви. До скоро.